Първо, че си загубихме ключа на колата. Да го нямаме на запис. О! Ето го крайният резултат. Здравейте! Добре сте ми дошли в новото видео. Днес тук сме се събрали ние и вие, защото сгубяваме една тоалетка. Преди доста време бях казала на Митко, че искам да си взема такава. И се отлагах, не ми беше нещо наложащо, нещо важно, нещо, което ми е приоритет, което ми е супер необходимо. Но преди няколко дни му казах, че искам да взема една и така си остана. И днес сутринта, когато станах, той ми беше написал съобщение, че между 1 и 2 ще ми дойде поръчката. И понеже ние поръчахме детска количка преди 3 седмици вече и все още я няма, аз предполагах, че ще е това, но той каза, че не е. И изрично ме предупреди между 1 и 2 да бъда вкъщи, за да може да ми качат пратката догоре. Понеже от Royal Mail много обичат да пускат бележки, да казват, че не е имало никой вкъщи. Дори когато сме си тук, случвало ни се и това. И аз стоях да дебна. Едва ли не да дойде куриера. И към 1:20 се стропна на вратата и ми докараха тази. При което аз бях супер много изненадана, защото изобщо не очаквах, че ще е това. И сега, преди малко Митко се прибра, вечеряхме и сега ще я сглобим. От седмица бях снимала влог, в който си говорихме някакви неща. Ходих два пъти май ходих на преглед, на ехограф по-точно, на частен преглед. Обяснявах ви там колко прегледа се полагат на бременните, тук и такива неща. Но Меркурий беше ретрограден и това ни се отрази на нас. Първо, че си загубихме ключа на колата в един магазин и около 1 час го търсихме. Питахме всеки един, който минаваше, дали е намерил ключ, и то служител на магазина, както и на информация питахме през 5 минути дали някой го е оставил, и те казаха, че ако някой го остави, ще се обадят на Митко, понеже той си остави номера. И в крайна сметка се оказа, че някой го е намерил и го е предал на мениджъра, и на информация изобщо си нямаха никаква идея, че нашия ключ вече е предаден. Митко пък помоли на информация те там по едно микрофонче може да се свържат с целия магазин, там информацията да се предаде по едни колони. И той говори с жената и каза, моля ви се, дайте ако може да кажете по това микрофонче, че си търси ключ. И те казаха, не е абсурд, как ние ще кажем такова нещо, някой може да го намери и да вземе колата. И от време на време проверявахме дали е отвън. Колата ни за щастие беше там и някой добър човечец, както ви казах, е предал ключа. На друго взехме си този шкаф от Икеа. Той ще е за бебето, за неговите вещи. Ние имаме абсолютно същия такъв в нашата стая.
вече сте видяли къде позиционирахме тази тоалетка. И сега трябва... Ето защо се обръща тази камера. Не знам, може би защото я изпуснах. Ето тези всички неща съм си ги приготвила. Да ги наредя там. Като парфюмите ми ги изкарах от кутиите. Обикновено ги държа в кутии, защото знам, че е по-добре. Тоест, когато парфюмите са извън кутиите, по-бързо изветряват. Нещо такова мисля, че беше. И затова обичат тъмнина. Предпочитат да им е тъмничко. И затова си стоят в кутиите. Най-вероятно етажерката... Защо я наричам етажерка, като това е тоалетка? Етажерка, тая дума откъде бе, сега не знам. Най-вероятно ще стои там, но може би, когато се наближи да се ражда детето, ще видим как ще станат нещата. Но за сега ще стои тук. Мислих да отворя, за да влиза въздух, но то не става работата. Сега, това, което трябва да направя е да видя къде ще оставя камерата, за да може да хваща тоалетката. Защото няма да е готино всяко едно нещо да го взимам и да казвам, нали, да правя 80 курса и да нося камерата с мен. Но как да стане това? Имам една ринг лампа, която не е съвместима с осмото. Боже, тая камера поводя. Която не е съвместима с осмото. Но, оле, тя наистина откачи тая камера, бе, какво става? Аз виждам колко е крива, изтървах я, не знам дали ви казах. И сега малко ще страдаме по нея, ако не станат нещата. И да видим дали ще може да се получат нещата, както си ги мисля. Митко, айде да ми помогнеш малко. Сетъпът е просто уникален. Сложих една масичка. Малко да приближим. Добре. Сега, таблета ми, той тук си стои, защото вечер гледам някакви неща. Това нещо е супер готино. Взела съм го от Shein. Уникално е, просто има 5 степени. Вижте на първата какво прави. А това е 5-та. О! Леле, това за първи път ми се случва. Да, но наистина си е супер. Си ми стои тук. Това ми е аспирина. И той ми стои тук, защото вечер си го пия. Часовника ми и той стои тук, защото се зарежда отдолу е контакта. Имам слушалки и тези неща. Митко ми каза да ги залепя на тук едни работи, където е слагал. Но така, това нещо свързва се с телефона, чрез Bluetooth и това копче снима, модерна работа. Започвам с моите неща, които ползвам по-честичко. Това всички знаем какво е. То ще стои ето тук. Той има малко още в него, но искам да си го използвам. На Сол де Жанейро. Това мирише уникално. Аз сега малко съм скарана с някои от ароматите. Примерно с ето този. Много го харесвам. Купих го от Zara. Не знам дали се вижда правилно. Да, не правилно, ами хубаво. Мирише уникално. Но ако си пръсна повече от 2 пъти, буквално сигурно може да обърна очите тук. Но много ми харесва как мирише и смятам, че е уникален аромат за есента и за зимата. Живот и здраве. Надявам се като родя да се променят работите и да мога да го търпя повече, защото много ми харесва. Следващите неща, които ще взема насам, са ето тези парфюми. Този ми е също един от любимите. Подарък ми от Митко. Мирише супер хубаво. Не знам как да ви опиша. Мирише много добре, но и той е силен парфюм. И определено не мисля, че е аромат за лятото. Тежичък е, но също много ми харесва. И от него мога да си пръсна 2 пъти. Ако си пръсна 3-4, ще ми стане лошо със сигурност. Следващото нещо е това парфюмче, което го взех, когато бяхме в Лондон миналата година през октомври. Взехме го от една Сергия. Нали така беше? От една Сергия, от един, мисля, че е арабин, като това е наливен парфюм и съдържа повече масла, доста е мазен, оставя лекета. И той тогава ми каза, че името му се казвало
нещо, мисля, че беше свързано с втората жена. И в крайна сметка разбрах, че това е двойник на розовата Яра. Ще ви оставя снимка, аз не я имам, но тя ми е в България. Тези ще ги оставим ето тук. Този парфюм е Calvin Klein. Него си го взех от един Спорт Директ. Бяхме ходили с Митко до един град и ни заваля дъжда яко и влязохме в един Спорт Директ. Мирише много добре и той е от по-лек парфюм и на мен ми харесва много. Него ще го оставя ето тук. Този може би тук. Този парфюм е Boss. Мисля, че името му беше в... Я да видя. Аз имам кутията. Ето е кутийката. Този аромат си го закупих, защото много ми напомня на парфюм, който майка ми имаше преди време. И за това си го взех, да може по-често да я усещам при мен все едно. Него също ще си го сложа ето тук някъде, но първо имам още два, които да донеса. Този парфюм е унисекс. Взимала съм го от летището в Единбург. Преди колко? Мисля, че 2 години, ако не се лъжа. А пък този ми е от тук, от Супердръг. Знам, че им мирише на дърво. Мисля, че е дървесен аромат. Това, което прочетох за него, защото аз не съм от хората. Примерно това мирише на еди какво си, ще го взема. Аз просто, като ми харесва аромата, го взимам. Също така смятам, че този аромат е по-подходящ за есента, както и за зимата. И сега да видим как ще ги подредя. Може би е така по-в дъното. Ето тези двете ги използвам за коса. Това е защита. Нея съм я взимала от TK Maxx. Това всички знаем какво е. Разликата е, че моето е за къдрава коса. Тези двете също ще ги оставя тук горе, защото тук ще си правя косата и да ми бъдат по-близо. Може би ето така. Някак си. Може би да. Сега продължаваме нататък с още едно нещо, което имам за косата. Това е... Да, само това ли е? Секунда да видя дали е само това за косата, защото аз по-рано изкарах всичко, което искам да сложа тук. Това нещо е нощния серум на L'Oreal. Слагам се няколко помпички и си лягам. Него ще си го оставя ето тук. Това нещо е против изпотяване. Него също ще го оставя тук, просто защото не искам да е горе. Те подреждаме от другата страна. Там ще си сложа нещата, които използвам за мазане против стрии. Аз съм ги показвала, мисля, че в предния влог. Тя ще си ги наредя ето тук и се надявам това да ми напомни да ги използвам по-честичко, защото накрая ще се нацепя като гущер и ще съжалявам. Тук съм си събрала няколко крема за ръце, които използвам, но оставям ги, после хващам друг, няколко са на брой, даже доста. И затова ще си ги наредя, за да си ги използвам по-често. Този ми е от Boots, най-обикновен, с масло от чия. Оставям го по-отзад, защото е по-пълен. Това е Body Butter от коледния календар на Балея. Той ми е от България, тук няма ДМ. Моята кума ми го е взимала миналата година. Но с този бътър също си мажа и ходилата понякога. Тук имам мъничко, съвсем мъничко останало кремче за ръце. Но тук ми е този надав и тези двата. Този е за по-сухи ръце. Той е по-за зимата, но и той влиза в това число. А пък този Митко ми го домъкна от някъде. Затова и него ще си го използвам. И просто ей тук ще си ги наредя, за да може, като ми скимне, да се намажа. И да ги използвам. Също така имам и един крем здраве. Не знам дали има някоя българска къща, в която няма крем здраве. И един вазелин. Когато устните са ми много напукани, го използвам. Тях си ги оставям ето тук по-назад, защото по-рядко ги ползвам.
Оставям си за слънцезащитата тук. Аз използвам тази през цялата бременност, както и тези гланцове за устни. Тези двата са ми на марката на Boots, този ми е на Carmex. Ето тук си ги оставям. И когато тръгвам някъде, си взимам просто един и да си имам под ръка. Защото аз се излигавих, така да кажа, и започнах да използвам доста балсами за устни. Ето тук имам в това вързопче парфюмчета, които са ми давани и мисля, че ги дадоха от Boots, защото ето този парфюм го взехме оттам. И в турбичката бях сложили доста тестери. Има мъжки и дамски, но не знам, защо не сме ги използвали. Може би, защото не са ни били пред очите. Ето тук ще ги оставя. Я да видя, ако светна, малко по-добре се вижда. Да, извинете, но ми идват някакви съобщения. Сега ще се спра звука. И става течение. Да пина малко водичка. Надявам се да ме чувате добре и да не съм дишала като акордеон на микрофона, защото ето тук се го закачих. За сега тези неща ще стоят на етажерката, като си оставям ей тук часовника и слушалките по-навътре и аспиринчето. Това нещо понякога си го пускам и като спи. Има две чекмедженца, не знам дали се виждат. Не се. Я да видя. Ето така ще се видят. Има две чекмедженца. В това съм си сложила ето тези неща. Моята пинцета, аз без нея не мога да използвам ежедневно за всякакви неща. И тази кутийка с аспирина да ми стоят тук под ръка. Защото доста често забравям дали съм го пила или не. И става пихли, не пихли. Не става много хубаво. В лявото чекмедже ще държа гримове. Като съм си ги прибрала в едно такова несесерче. Това са гримовете, които използвам най-често. Вие най-вероятно сте ме виждали с грим и се показвам пред камера като умита чиния, но просто ми е супер жега последно време. И откакто съм бременна, мисля, че съм се гримирала 1-2 пъти. Та тук съм си събрала нещата, които използвам ежедневно. Не, да, разбрахте ме, използвам по-често и си прибирам това несесерче тук. Имам тези два крема на La Roche. Те са ми подарък. Ще си ги сложа ето тук отстрани, защото сега не мога да ги ползвам. Има ли някаква съставка, която била вредна за бремени. Също така, ако сте от хората, които ме познавате и сме си близки, вие най-вероятно знаете, че аз имам доста къси мигли. Имам ги, да, просто къси не се виждат. И затова имам 106 вида спирали. Защото съм решила, че искам да си намеря моята подходяща. И за сега тази, която ми допада най-много и се грижи за моите мигли да изглеждат по-нормални, е тази на Maybelline. Ето тази. Но съм си взела една жълта и също така тази на Sephora е доста добра, бих казала, за моите нужди. Ето тази. Това не е Sephora. Ето тази. Така че я препоръчвам на хора с къси миглички и рехави. Обикновено обичам да си слагам мигли косъм по косъм, но не съм си слагала отдавна. Друго нещо, което ще бъде в това шкафче, в това чекмедженце, е ето този серум за растеж на мигли. Както вече сте разбрали, аз имам проблем с това. Имам тази нова четка на Real Techniques. Аз съм я вземала от TK Maxx и струва само 3 паунда, представете ли си. Прибираме тук. Имам и тази гъбичка на Real Techniques. Останалите ми гъби и четки за грим в момента чакат своя звезден миг в банята, за да бъдат изпрани и да влязат в употреба. Мисля, че това е за сега в този шкаф. Може би ще сложа част от четките тук, защото аз преди години си бях купила пълен набор от AliExpress на марката Bailey. Едно момиче ме беше инфлуенснало от YouTube. Хубави са четките.
Но просто в момента трябва да си ги изпера и аз използвам няколко, да кажем 3-4, когато използвам. Добавям и 2 пакета кърпички. Едните са мокри кърпи за грим, другите са едни сухи. И мисля, че това е за това чекмедженце. Сега отваряме другото. В него няма нищо за сега. Тук ще си държа нещата, които са ми за коса, така смятам. Сешуара ми няма да влезе тук, но дифузера ще влезе, затова го оставям тук в този край. Оставям си също така в едно несесерче. Съм си прибрала ластичките за коса. Аз последно време изгубих доста ластици, затова си взех ето тези, не знам дали ги виждате, от Primark. Имам и разни шнолички, фибички и ето тези. Преди ми стояха имам едно друго огледало. И ето така просто ги закачах на огледалото, но сега ще видим това огледало, какво ще стане с него. Съответно, нали, няма да го използвам. Ще си ги оставя ето тук. Пробвах ето това, понеже за детето купихме едни органайзери. Митко изяви желание. Но смятах да си сложа ластичките и някои други неща за коса в това нещо, защото купихме 2 комплекта. Реално от този размер имам 4, но те просто не се събират, както виждате. И не знам дали виждате. Така. Затова се чудих къде да ги сложа, къде да сложа фибичките и шноличките. И затова на този етап ще останат така, просто в пространството на шкафа. Ето тук в ето това малко... това беше кутийка, която имаше много такива черни фиби от Primark, съм ги взимала. Но само тези са останали, както и 2 дисковъшки едно време, майка ми така ги наричаше. Дори не знам тези откъде са се взели, как така съм си ги взела предвид косата, нали. Тях също си ги оставяме ето тук. И тази шнола не съм си я взимала от... мисля, че... не екшън, ами май от Кик. Бях в Германия зимата, минах транзит. Там бях за една вечер. И ходихме с Митко, там и с едни други хора до един магазин. Си избрах тази шнолка. Имам още една, която е на косата ми. Много просто ми е супер жега. И си вързах косата с нея. Тук ще ми стоят също и четките за коса. Аз имам 2. Обикновено едната я използвам за мръсна коса, другата за чиста, или в случая, ако забравя коя за какво е, ползвам както ми падне. Както ми падне, ги ползвам. Ето тук ще ги сложа. Както и тези 2 гребенчета. Те вървят комплект. Аз нямам нужда от 2, но така съм ги взела от Primark. Тук още 2 четки за коса, които ги взимам, когато пътувам някъде. Тази ми е от... как беше? От коледния календар на Балея. Оставяме ето тук. А пък тази е на Tangle Teezer. Вижте с кое. Но съм е взимала преди много години, защото исках да ги пробвам. От TK Maxx съм е взимала. Беше нещо от рода на 3-4 паунда. И не я прибирам тук. Поприбрах горе-долу нещата, като сешуара ми и пресата ми за коса, за съжаление, няма как да стоят тук, защото вече стана доста пълно. И за това, не знам дали виждате, я да наклоня малко. Затова смятам ето тук някъде да помоля Митко да ми сложи едни... по фризьорските салони съм виждала, ще ви оставя снимка, където може да си закача там сешуара и преста за коса, защото първо, че е по-удобно, второ, че в шкафа, който използвах, аз използвах 2 чекмеджета от този големия шкаф, но сега ще стане едно, защото повечето неща ги посъбрах там. Така изглежда, за сега ми допада. Чекмедженцата ги видяхте, само трябва да поръчам тези неща там за сешуара и за пресата. Предполагам, че до една седмица ще бъде тук този холдър, така да го кажа, защото кошницата в Shein ми е пълна и само трябва да си цъкна Pay Now, за да поръчам. Единствено мога да добавя, че все още не съм решила дали искам
да сложа тук табуретка или стол, поради простата причина, че не знам дали тоалетката ще стои тук 100%, защото леглото за бебето е next to me и ако го сложа тук и взема стол, трябва малко да се премести кошарката, пък аз искам да е по-близо до мен, защото все пак това next to me е за това, а пък от другата страна няма място и за това ще и мислим нещата в движение. Също така парфюмите, те най-вероятно ще им измислим друго място, защото ние тук не се пръскаме, дори не само защото съм бремена, ами не обичаме в спалнята да ни се умирисва на 500 неща. А и като имаме дете и то всъщност малко бебе, аз знам, че не е много хубаво някакви такива силни аромати да има покрай него. И затова ще видим, може би, който парфюм си харесаме и там до вратата ще се пръска. Искам да ви благодаря, че останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, може да го харесате, да оставите едно лайкче, също и да се абонирате за канала ми. Както и може да ме последвате в социалните мрежи в TikTok и Instagram. Там качвам повече неща. Като цяло в TikTok си качвам сторите, в Instagram си качвам сторите ежедневно, а пък в TikTok си качвам някакви клипчета. Днес дойде количката, която поръчахме на 23 юли. Доста си почакахме, но нямам търпение да я отворим сега и да я видим дали всичко е тук и дали е цвета, който исках, защото то на кошона пише, но никога не се знае. Вас ви оставям и до скоро!